Здравейте хора от VBOX и YouTube, аз съм Скруф и това е моята кандидатура за Darkcraft, много ясно. И тук съм се помъчил да направя нещо. И да започнем от тук. Значи така изглеждат няколко къщички. Тук писаме басейнче, да изплуваш тук, ала-бала. Не съм направил шезлонги, защото беше много тясно и тук гледаме телевизор, тук е нещо като библиотечка, тук примерно нощем в реалният живот, в нощем може да легнете да гледате книга и тук така съм наслагал торчове. И това е тази къщичка, не съвсем. И това е нали, нещо като, не знам как да го нарека, авариен чест, нещо такова. Където води до чест, примерно някой ви гони на PvP и нямате айтеми в честа там, примерно имате много честове и нямате айтеми яки, идвате насами и тук, примерно сега тези са ви енчантните на макс и го убивате ония циганин, който ви е нападнал и му взимате неговите айтеми. Тук са се наспалнали бухали смотани и така. Това е от тази къща. И това тук е към някаква тераска, където лятото може да излизат тук хора да спият и тук излет на там към пустоща. И тук оградки и тук няма нищо, просто количка. И тук по тази диамантена пътечка вървим. И хоп, това е другата къща. Не можах да измисля друг дизайн, съжалявам, ако не ти харесва, но това е. И тук това е цвете и тук просто така пуснах една вода, дето може да се изкачват нагоре и тук е телевизорът. И тук сега да видим какво има. От тук може да се качваме и от тук. И тук спални. Оп, няма да спим сега, да не бавя, защото искам много да ме приемат. И тук буклуци, има и вилиджери, ето. Сега се прибират, защото става нощ. И тук библиотечки, тук може да си четат книга, да гледат детето как спи или там разни глупости. И така, това от кандидатурата. Надявам се да ти е харесал Староплей. Коментирайте, оценявайте и надявам се да ме приемат. И довиждане.